слушахте дени безплач момичета без сълзи, те даже нашите имена. Копалета гадни бяхме всичките до един, ала така ни обича. Да, Слави сме го слушали и сега стих друго. Оня ден написах във Фейсбук, че ми трябва шофьор. Нали, описах, че се карат национали във Франция, че давам 1800 евро, нали, фиксирано. Получаваха специалистите. Много било трудно да се кара във Франция национали. Абе, цяло чета някакви деца от детската градина, където се чуда как изобщо са станали шофери. Там да си пасат овцета, да си карат тракторите, да такова. И един сутринта даже няколко писма ми написал там. Защото по шофърските форуми само се лъжат. Германия са взимали 2000 евро, не знам си къде, даже вчера един в тази страницата шофьори в Германия на Фейсбук качил една снимка, 2000 не знам си колко си евро бруто заплата, защото цитират там цифри, аз викам, добре бе, дайте да такова, покажи книжката, банковия превод, колко са ти влезли края на месеца в сметката. И там един качи за една камара пари, някаква бележка, въпреки че на нея не пишеше име, но се вижда, че е бележка за заплата, защото, нали, пише там заработено еди колко си, данъци еди колко си, удръжки еди колко си, и отдолу пише нето за получаване 1300 евро. И аз му написаха, бе, пич, виж, че отдолу пише нето за получаване 1300 евро. Той махна снимката. Мисълта ми е, че само такива философи и специалисти са по форумите и по... Всъщност и в трите шофьорски форума и във Фейсбук има няколко страници там на лудите тираджи, па на шофьори в Германия, па чикиджи и не знам си какви. И тази сутрин един ми обясняваше, дано не ви се наложи да си карате камиона сам по френските национали, няма по-гадно нещо от това. Иначе жените са и много красиви. Аз му писах, пич, сигурно се съмнявам, че си ходил в Франция, като те чета какво пишеш. Защото първо във Франция няма красиви жени, има една на милион. Българките са хиляди пъти по-красиви от французойките. Ма не хиляди, десетки хиляди пъти по-красиви от французойките. И му написах на тоя, викам, абе, аджеба, викам, ще фана си направя една разходка до Франция, да ги видя тия национали, толкова ли трудно се карат във Франция, кое му е сложното, кое му е... Това философия е да караш национал във Франция. Големи специалисти. Бате, и трита навигация, едната ми показва 119 км до адреса, тая 129, тая 131. Я вие тая, откъде, с 10 км разлика, да, ми карам направо, но всъщност то пак не идва така разлика. Няма значение. Пътя е ясен. Така, след малко ще се качим на национал 151, който е около 100 пъти по-добър от магистралите на Боко.
Да, е сега, примерно, като се мина през такива села, кара се бавно. Да, обаче, та красота, където мога да я видиш тук, на магистралата не можеш да я видиш. За професионалистите от Фейсбука, където било много трудно да се кара Франция по националите. Баси оградата има готина, това имени. Жив плет. Баси красотата. И то така е, не знам дали мога да се види. Абе, все едно с браснарско нож, че е подравняван тоя плет. Уникална красота. Така, я видим тук песничките. Какво стана? Зал, тия кила. Баси красотата. И аз си конструирам една цигара тук, докато тук е много изнервящо, по френските национали е, и се изнервих, трябва да си запаля една цигара. Много е трудно да се кара тук, да знаете. Селото се казваше Донзи. Е, сега ще фана пак камерата, сега малко асфалт ще гледат. Сърце навигации ми дават тук в дясно. Внезапно тръгнал да тече назад. Ти ли си това? Любовь, не намерить любовь, преупадь.
дървета са натрупали. Това седи от много отдавна. Аз като гледам как е почерняло това дърво. В България са го отмъкнали мангасарите. Деси Добрева, много яка мацка, много. Много рядко имат жени с такова излъчване, просто тя мед тече от нея. Так, жестоко излъчване има. Аперитивни групи. Део. Много готин пич. Беха са ученици с Майя, в един клас бяха. Шнечия сълза паднала от горчива тишина. Вечер, мила моя. Каква порта има топич? Много красиво. Много яко.
Лило Национал наистина е крив такъв малко. В смисъл не е равен, подскача Камила. Иначе е много красиво. Много обичам да карам от тук. Да карам на такива места, бе. One shot. Everybody joking. Какво ще да песен? Баси красотата не е истина. Да, 116 вляво. Там ми дава направо. Ама тук по-бързо ще излеземе. След 6 км излизаме направо на 150 единицата. А иначе оттам... А наистина тоя път, са в момента ме е яд, че минах от тук, защото наистина 30 км спестявам. Иначе трябваше да слеза по седмицата надолу. Там си караш, там си като магистрала, караш си 90 двулентов път и оттам да се включи на 150 единицата. Ама така спестявам над 30 км, защото иначе трябваше да слезе надолу. А така напряко излизам направо на 151-то. Тук е най-вероятно и сигнала е бил изчезнал, защото дойде SMS от Viva.com. Да, Viva.com ви пожелава приятно пътуване. Всеки път като изчезне сигнала,
настигнаме един с едно Ауди. Аз се влача тук със 70. Превървай ме, де. Става лики. Ние сме. Бойко много малко асфалтирал тук. Завия по-български тук, ама да не идва, не, няма никой, ако знаех, че няма никой, щех да си минал тук. Thank you.
бати, как е запустяло това ресторанче. Апа е готино такова. Добре ги, че тука не е оживено. Ама пак да си имаш ресторанче тука, си е бизнес. Кой ли не иска да живее вечно? Преди, преди, замия си. Начинът на живот не остава ненаказан. Да, е тук на това кръстовище. Излизам по принцип като Авалон. Solo tu. Dopo è molto to pitch mi digna due prste така с камиона. Ти оградка ти на това тук. Това е
някакъв институт, такъв частно училище, какво беше, то си пише там на табелката. Лице Хортиколе Порал Приве. Такъв селскостопански, гледам, че има и някакви оранжери отзад, сигурно ги учат да шладисват селскостопанска продукция. Там. Тук една поредица италианска музика от Влади бех качил, ми даде една флашка. То само италианска музика. Не, имаше и жици много яки. Ама той па даже прекалява, много тежка музика. Ама... Простено ти е, Влади, бил си сатанист едно време. Явно не те пуснало, братчето ми още. Ама... Е така музика обичам, лекичка. А е това клипче беше за професионалистите от Facebook, къде е било много трудно да се кара във Франция по националите. Moving slow. Примерно трябва да се кара с 50, не с 80, както съм аз сама. Бас кръстот. Тук са го асфалтирали. Тук какво беше, е така подскачаше камиона. Са сложили нов асфалт. Тук имаше и ограничение, мисля, че 50. Защото беше така много яко на вълни асфалт тук. Sometimes the hell. Сам е интересно това, колко ще покажеш. Нищо не показва. Днеска е 22 февруари. Не
Не знам какво е това, жито ли е нещо. Ай, това е сръбска песен. Чай, че ми се допива вино, като слушам сръбска песен. Bandolero, donde voy? Там много дълго клипчето, аз надали ще мога да го кача, това е 37 минути и половина. Това, като не е форматирано, това е близо 2 гигабайта. Обаче аз го смачквам максимално. Преди ползвах това, формат фактори, ама много бавно бачка това формат фактори. И оня ден си качих това ени видео конвертер. И ми се струва, че малко по-бързо ги форматира. А, по-бързо. Това клипче ще го форматира над 1 час. Ама няма значение. Мислята ми е, че трябва да се смачка максимално, за да мога да се качи. И ще замоля пичовете от VBOX да вземат да направят някаква така екстра, като в YouTube. Като качваш клипче, като ти прекъсне нета, после като пуснеш да се качва пак, да продължи от местото, от което е свършило, а не от начало да се качва. В YouTube го има това нещо. Може 100 пъти да ти спира интернета, то си продължава да си се качва от там, докъдето е спрял. VBOX в момента, в който ти прекъсне нета, и ти изписва, възникна грешка в свръзката, моля опитайте от начало. И е страшно изнервящо. Това не че има какво да видите, ама аре. Ай, бандата.